И здравейте хора, аз съм Айдука Оджи и днес ще снимам клип на Майнкрафт, как довърша моят овчарник. И така, ето ми го овчарникът. Знам дали е толкова хубав, но такъв направих. И пишете ми в коментарите на какво искам да снимам клип, защото виждате, вече идеите ми се изчерпаха. И пишете ми в коментарите да знам на какво да снимам клип, защото идеите почват да ми се изчерпват. И утре в училище ще снимаме с Тайготъра и Тони клип. Вече взе да се стъмнява. И ще ида да спа и тогава ще правя това, защото взе да се стъмва. Зомбитата дали са пуснати? Не, ще ги пусна. Така отивам да го правя. Между другото, съм се сещал да ви покажа подземния ми етаж за честове и разни други глупости. Не е много голям, но другите клипове ще ви го обшира и ще стане по-голям. Но за сега това съм могъл да направя. What the fuck? Как гръмна този клипър? И не знам днеска колкото ще мога да снимам, че Пазарджик и не знам колко ще мога да снимам. Има още 30 минути. И така реших да направя един малък клип. Така може да
това от мен. Защото не се знае да е повече. Тя направя градата, пък ще видим. Айде бе. Колко ще е и колко няма да е. И пак ви казвам, пишете ми в коментарите на какво искате да снимам клип, защото и what the fuck, няма дърво. Ще да набера малко дърво и ще построя това. И мисля да спирам клипа, защото стана много дълъг. Ще се видим след като набера дърво.